почти от тук. Ето първия мотор дойде. Паркирайте от тук през сцената. Очакваме ли други дами? Аз видях една дама, която отиде да си вземе мотора, трябваше само да се обиколи. Изчакваме в момента. За сега е една. Знаем за друга, която ще дойде, значи са две. Беше и на това и на Шабо. Добре, добре. Чакаме другите дани през това време, ще се запознаем с Ще пътягай? Да, много як. Аз на Сашо се и тъсно разправя. Ако искаш го да си не. Така, да се представиш. Мария се казваш, откъде си? Ти да го докара това нещо и тук. Ти! Браво! Така, ще кажеш нещо за машината? Ямаха, това? Колко кубика е това? 600 кубика. Колко коня? И как сядаш на всичките толкова кубика? И ги държиш даже? Ево, аплодисменти! Аплодисменти! Ето е едно Сузуки, тя песен сега така вече, не знам какво ще приучи. Видя, не е. Ела, те си да видиш Сузуки, боже ти. Сега се едно излязъл лъгъл от парка, където страда. Погаси го, ако искаш. Ако искаш, пък идея. Ако имаш пари за бензин, държи. Да се представиш. Така, откъде си? От разговор. Виждам Сузуки, така, колко кубика е? Колко коня е това нещо? Май... Те ли? Ужас. Къде ти още ме дам? Класика в жанра. Класика в жанра. Добър вечер, ако искате да го гасете. Добър вечер, да се представите. Лили, откъде сте? Вара, ваш личен мотор? Да. Така, Honda, това? Колко духа е това нещо? 250 кубика, ама са достатъчни. Нали? Возят ме, няма никакви проблеми, тук за кютици. Ти, моля, как събра парички за бензин да докараш до канал? Нямаш днеска бензин. Как просто ти дадаха? Я ми кажи, аз много ми интересно. По какъв път? Дуре, няма значение. Какво караш? Ще беше някаква китайка това нещо. Ямаха е японско от китайски происход, но така. И това е. Така дес, а ти между другото колко години беше? Първия е най-як. 17 или това е най-малата? Той Сузукито не лъжи. Да. Те си заповядай. Аплодирайте, моля, четвъртях мадами. Единствените, които са дошли с мотори до тук. Дами. Аплодирайте ги, бе, хора, аплодирайте ги. Това са жени, нежни същества. А карат животни под себе си и ги държат в пътя, що са дошли до тук. Така, за четвъртях какво? За четвъртях десето ще подари награди. Аз пак ще се върна преди на днес на капитан. Просто много ми интересно за този бензин, разбираш ли? Втори, трети ден, с този бензин. Аз лично за да бежа. Аз съм на газ. С как? С пари или с бензин? Изтрите дядо поди. Изтрите. Ето подаръците от тези. Идват тези какво носиш, може ли кажа? Марша за коса. А за мен няма! Ами аз се изправя косата. Мъжи за коси да се поддържат приятната визия с Анка. Съжаление, днес не се ги ползвате. Благодарим на момичетата. Оценяваме тяхната смелост и ентусиазъм. Последни аплодисменти. Дайте по един томан на тези животни. Така, да се види.
Почваме записването за канадска борба. Дори и дами може да участват. Дори и дами.